Наредихме да дава пиар на цяла България. Но скажи ми как се държа, каква е тази точно пиара и как точно обеждаеш народа? Данъци си много, а хората няма спокойствие от тегите и свободите. За това трябва да дадем малко надежда. Добре. След като прие тази служба, те отиде най-напред. Много положение на хората. Левски взе поръчката на генерала като знак за почивка. Единствено прозвъняването на веригите подсказваше, че тези хора в стаята не са се събрали тук така, ами един срещу други сидят господарите и главатарят на бунтовниците. През затворените очи на апостола минаваха лица на хора. Прости и милуки, но будни и честни. Той ги виждаше събрани в някоя изба или удаян, селяни и занаятчии, учители и калугери. Те бяха готови да бранят него и делото. Сега апостолът знаеше, че го очаква смърт, но организацията, която изгради с толкова труд и умение, трябваше да оцелее. Делото трябваше да се доведе до край. Кой щеше да го доведе? Хората. Уния, чието имена ще останат тайно за съда. Кой си ти? Кажи кратко, къде точно ходи и какво правиш в местата, в които ходиш? Ходих с Вищово, Търново и Ловеч и Плод. Два пъти идвах и в София.